Здравейте, приятели! Геймбой е тук. Започваме с ново видео. Ще направим един първи епизод на Mirror's Edge Catalyst. Това е една екшън игра, която е разработка на EA от DICE, нали, публикувана от Electronic Arts. Играта е пусната за PlayStation, Xbox и за PC. Датата на излизането е юни 2016 година. Тази игра е нещо като ремастър на играта от 2008 година, Edge Mirror, и се върти около главната героиня Faith Connors. Нейната история се върти около това да свали един тоталитарен конгломерат от корпорации, които управляват града, в който живее. Нейният плюс е, че може да се движи навсякъде по таваните, където се води, че там хората са най-свободни и могат да правят каквото си искат и биват много трудно проследявани и залавени от властите на реда. Така че, нека да започнем с първи епизод на Mirror's Edge Catalyst. Здравейте всички приятели, започваме с първи епизод. Графиката е доста интересна. Уоу! То какъв ми отправ. Воу, добре. Няма да го закачаме. Не му се говори с нас. Тя излизаме от един затвор. Но защо ни пускат? Графиката е доста добра, приятели. Чува се, че някой го бият. You could be anyone. Well, Engine of Frostbite 3. Here, take this. I want to get off the streets. A beat link? But put it on. We need to get you connected. То пишем дали някакъв бейт линк. Това си го сложи на учителя. What the hell? Come on, we need to get moving. There's something wrong with this. Това не дава някаква информация. Много интересно. Oh, sorry. Almost forgot. We have to cut your grid link. It's causing the interference. Is this what the employees see all the time? Yeah, I guess you're not reformed enough to enjoy it. I'm not reformed at all. There you go. You're off the grid. Sas me. I know you're gone. Time to get off the ground. Започва се бягането. Казва, какво може да направим. Воу! Това е яко. Та не учат как да скачаме.
off your tail. Easier said than done, Noah. They seem hell-bent on finding her. We've got it covered. Faith, you should be coming up on an old warehouse soon. Get inside and we'll take it from there. Нямо. Сега ще научат да се бием. Това го пречукахме. Прекъснат от връзката ставаме нещо като бегалци. Сега на къде е? Сега ще разбием вратата. Доста са подобрили графиката. Така сега трябва да пазим равновесие. You have no idea how good it feels to be out. Yeah, it's been a long 2 years. But you're not out of the woods yet, Faith. Ну, яко скачата. I think Kasek means business. Just keep going. Wall running can be a bit tricky if you haven't done it in a while. We should come back to you. Изтървахме скока. Айде още един път. Добре е. Задобряваме. Както казва, no thanks, правим ли го? Бягай, бягай! Воу! Тая матка яко скача обаче. Трябваше да натиснем контрола. До дома и котим. Това го набихме. Я спросил хорошо, но не стоял назад. And now they know you came this way. Like I had a choice. Sure. We need to clear out. Better take a different route to the Everdyne Tower. We'll split up again, keep them confused. Can you make it across to those pipes? Of course. Good. Саш, пробваме да скачаме, приятели. Runner's vision working. Just follow the red and I'll meet you at the tower. Let's go. Къде оти и тъс? Runner's Vision. Значи като натиснем Alt-а, можем да видим на къде, какъв път може да изберем.
Ага. И умряхме. Първия път. Ужас. Добре. Долу сега пак да не умрем. И пак умряхме. Не. Значи тази игра ще е доста трудна. Не, защо още един път умра? Значи не е трудно да си паркурец. Така го виждам аз. Този път стана. Така. Защо? Още един път умрях. Аз ако умра още един път, за кой да играем повече? Не, шугувам се. Казали сме играем, та играем. Този път ще стане. Така. Сега. Вау. Добре. Вау. Фанахме се. Виж колко е добра графиката. Нещо не се получи. Сега ще опитаме пак. Не, сега трябва да задържим. Този път се получи. Бия тия. Не. Пак паднахме. То, как си лешка? Значи, не ни достига скоростта. Ще заселим от малко по-далеч. Ага. Така. Не можахме да се покатерим. Стига бързината. А, я стана. Нещо ни заслепяват. Добре, аме. I think I lost them. I did, for now.
тука траса влезе. Все едно аз съм там. Who are you anyway? When did you join the cabal? About a year ago. Well, I grew up with them. So how about you cut me some damn slack? You also got caught and caused a whole lot of trouble for Noah. You don't know what happened. Не ми харесва. Говора и картината малко не са както трябва. I'm here. It's a bit crowded with new guy and his ego. Познават се от 2 минути и вече се скараха. All right, done. Good. They've used the mod to freshen up your fighting skills before you go on. I was hoping you wouldn't come to this, but looks like we don't. Сега ще подобряваме бойните умения, приятел. Don't worry, Noah. I can do it. I know you can. Време е за бой. Това е интересно. Значи... Беше яко. Добре. Бием ги. Това му изкърчих тиквата. И още един път. Тук сега на къде е? Не. Малко се прибихме. Така. То го изкъртих. За малко. Excellent combo. Това го бих, я го. Сега ще бием с ония пич. I'm ready, Noah. Те изобщо не могат да се бият. Ма изобщо... Добре е.
бихме яко. Така. Време е да го набием то. That's a negative control. No visual. She couldn't have survived that. Repeat. No vitals. Then she's dead. Let the cleanup crew dig up the body. I got better things to do. Yeah, she took out all of them. Send an EMT too while you're at it. Браво, матка! То ще му го върнем. Няма само те да се бият. Не са очакали да има човек, който да може да се бие. Сега си катерим по асансьора. Харесва ми, че бяганите по подразбиране. Трябва да се натиска втори бутон, защото се изморява така ръката. С това смятам да приключа първи епизод на Mirror Sage Catalyst. Приятели, ако ви е харесало, следващия път искам да сте на линия. Чао, чао! Ако ви е харесал клипа, който съм направил, бъдете сигурни да смачкате лайк бутона, да се абонирате за моя канал, да ме последвате в Twitter и да оставите няколко коментара под клипа. Чао, чао!